Здравейте всички, моето име е Максово 91, или ако искате прякор в YouTube, е Максово 91, играта се казва Мъртъв Космос 3 или Dead Space 3. Иха! Здрасти! Е, не иска да слезе. Добре. Чакай да презарим. Ария. Не ти се радвам. На тебе никак. Естествено. Има начин. Няма абсолютно никакъв начин. Това не ми пречи. Ама въобще не ми пречи. Така. Още амуниции. Тестинг, тестинг. Hello, Isaac. I know you're out there. Аха, сега ни обяснява, че знаят, че сме тука. Няма енергия ли? Най-вероятно. Так. Аха, еми хубаво, болен ръчно. Това да е проблем. Така. Уха, така. Знаех си, че това нещо ще ми трябва. Добре. Асансьорче. Тук е други хубави работи. Кво е това? Две презареждане, скорост на презареждане, плюс едно щета. Ако може. Next. Айде де! Така. Хайде го отвориме. Супер, отворихме вратичката. А да видим какво ще си намерим тук. Така. Някакъв съндък. Нещо от труда. Тука нещо, нищо. Ха, като цяло май това си е разочарование. Освен ако излезе нещо много специфично, за съжаление. Я? Експлозивен модул. Това е хубаво нещо вече. С това нещо мога да замена ракетките си. Евентуално. Така, айде да викнем асансьора. Супер. Да се прицелиме насам. Идвай, гад мръсна. Няма да дойде. Страх ги е. Оле. Сега вече мен ме е страх. До някъде имам и причина. За съжаление ще трябва да сме в движение. Ще иначе... Побягайте. Станахте много, много, много сте! Че и черни гадинки. Смени, смени пушката! Да. Ракетомета е хубаво нещо, ако ви върши работа, случая не ни. Вършеше никаква работа. Его е това джиблото. Добре. Сега, ако можем... Не можем да сме достатъчно тихи. Къде е това? Ага, я да видим. Признавам се, не ми се иска да се занимавам с това нещо. Така, оп. Добре. Е, не! Не, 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 няма да му убиеш. Няма да му очистиш гадино проклет. Няма да стане. Айде, айде, свали го това нещо от главата си. Супер си, братле.
И за съжаление убиха. Асансьорът е много добро място за защита, за съжаление не става в случая. Сега трябва да изчакаме тази година. Не знам къде е по-добре да се срещнем с тях. На този етаж или на долния? Може би най-добрият вариант е на долния. Ей, ей, гадинката е там. Има ли нещо, което да хвана? За съжаление, май няма. Мога ли да хвана стола? Не. Няма какво да хвана мамицата. Пръснах му черпичето. За съжаление обаче, ето... твърде много са... Айде, айде... Твърде много са... Твърде много са и не мога да се справя с тях в тази среда. Ще трябва да се оправя с тях тук, на този етаж. Добре. Къде е? Презареждай бързо, Айзък. Бързо презареждай! Обръщай се обратно. За съжаление обаче не мога да използвам долната си... Не, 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 не. Не мога да използвам долната част на оръжието си. И все пак запомнете, ние сме на хард в случая. Хванаха ме наъгъл. Хванаха ме наъгъл и ме... И ме очистиха много бързо. Добре, къде е? Браво, бе! Е, добре, поне не си взех щети. Поне е друго. Така. Сега, да видим. Първо тия двамата. Но за съжаление, ето го момента, в който нещата отиват най-назле. Както казах... Айде стига, бе! Махни го от гърба си, потруши му каската. Така. Стига, бе! Стига, презарежда, бе, човек! Натискам проклетия Space! Стреляй с долната част от оръжието си, да му се не знае. Така. Сега. Не знам, просто честно, но не знам как е най-добрия... Какъв е най-добрия вариант за действие. Може би постоянно в движение или не знам. Интересно. Май обърках системата нещо. Май добре обърках системата. Ако продължават да идват така едно по едно, е супер.
Чайте, че трябва да смени оръжието. Значи, честна дума, ако продължават да ми идват така, е най-добрият вариант. Ама надали ще е така. Естествено! Няма как! Просто нямаше начин. Ще се плясна 3 поне, а 4 даже. И сега е най-големия майтап. Трупнахте ми се 12 на куп. Да ви се не знае на гединките проклети. Какво става? Амуниции почти нямаме. Но тук ще ги събереме всичките. Така, супер. Нещо друго някъде? Не, няма. Може би само долу. Но ще видим. Ха. Така, и почна да пада батерията на телефона ми. Така. Ха. Статус апдейт, нещо си. Да видим. Така. Добре. Добре сме с ресурсите. За момента. Така, тук виждам, че трябва да въртиме разни работи. Какво пише? Заключен. Е, какво като е? Добре, хубаво. Заключено е, окей. Скан. А, 90 градуса, добре. Така. 30. 60, я. А, интересно. Тук няма ли нещо, което... Няма. Добре, айде още един път тогава. И да видим какво ще направим. Аха. 90, 0, 0. Така, когато ти си на 0, ти си на 90. Сега това е на 0. Ти си на 60. Въпросът е... Айде де! Така, тази е на 0. Така, а ти как ги движиш? 90 и 0, ясно. Добре, айде сега да видим какво ще стане тук. Така, 0060. Я да видим сега дали ще ги придвижи и двете. Добре. Сега би трябвало. Така, ти си на 0, обаче ти си на 60. Че нещата не върват на 0. Я да видим пак. Така, сега двете са на 0, тук. Може би, ако направя така... Аха... И... я... Така... Може би ще се получи, не знам, я ли? Верно ли? Я пак... Не. Трябва да са поне в една посока. Добре, в една посока са. Интересно, я пак. Лошо. Така, ти си на 0, ти си на 90 и на 150. Я да видим сега какво ще направим. Я пак. Аха, може един път. Се. Аха, 90, 90. А сега?
jako zavrtané. Така, 60-0. Я да видим с колко ще те завърти да факт. 60 градуса. 120. А, ето готово. Така, обаче. Просто тебе как да те... най-после. Добре, айде да пробваме. Супер. Получи се просто супер. С малко мисъл и тест, но се получи. Макар че ако ме питате как съм направил, не мога да ви кажа. Ами да. Да. Пита го дали е сигурен, че това е Розета, по простата причина, че това не е човек. Най-вероятно. Но какво да се прави, не винаги... Ох, в хората е отговора. Ох. Кафенцето си е кафенце. Да видим сега дали нещо ще се опита да ни изненада. Аха. Имаме проблем с мощността тук. Интересно. Много интересно. Ха. И от тук не става. А, не виждам. А, не виждам начин да прехвърля електричество. В интерес на истината. Я? Това е интересно. Не виждам никакъв начин. Аз да има проблем с мощността. Аха, слизаме надолу. Добре. Мисля, че трябва да мина по този път. Явно нещо става. Не знай но какво. Сега ще видим. Пак ли? Не. Не, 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 не. По принцип, когато видите такива по-тъмни на цвят некроморфи, това означава, че са двойно по-силни. Поради каква причина... Не мога да ви кажа. Не знам. Така, явно... Трябва да взема ето този асансьор. Там, ако това е асансьор, да е... Така, сега. Аха. Добре, а това там какво е? Аха, не е асансьор. Ми, добре, хубаво, отвори се, ако обичаш. Я. Нещо много така... А какво има тук? По принцип, насам ли? Да. Окей, момчета и момчета, ще да приключа епизода тук. Надявам се ви е харесал. Максвел 9.1. Чао, чао!